Здравейте! Много благодаря, че ме последвате в YouTube и от кога не съм качвала видеоклипове. И искам да ви кажа, че имам нови приятелки и може да направим някой филм. Когато сигурно не сме качвали, вече има почти 5 седмици или 5 месеца, не знам, не съм много сигурна, но повярвайте ми, аз ще направя филм или некакъв друг филм. Винаги едни и същи филми, но и даже искам да ви кажа, много благодаря, че ме последвате и винаги сте добри с мен и от това много ви благодаря, че ми харесвате филмите, видеоклиповете. Много ви благодарих, хора, който го гледа това. Много ви обичам и много ви благодаря, че винаги сте добри с мен. И за това може да има една седмица или две, от кога искам да кача този клип. И искам да ви кажа, че ще има филм, обещавам. От тук нататък почвам да качвам филми, видеоклипове и други неща. Това са изненади. Не мога да ви кажа. Música se va